Здравейте и добре дошли в моя канал, посветен на йога, стречинг, баре. Аз съм Бетина Венкова и съм ви подготвила разнообразие от практики, чрез които ежедневно да развиваме себе си. Днес ви пренасям в йога дистрикт Мандала, където заедно ще развием гъвкавостта на тялото и ще отворим сърдечната област. Ако сте начинаещи, следвайте по-леките варианти на позите. Вдъхновявайте се и с времето, заедно с видеята, които предстои да кача, ще можете да усвоите както тези, така и още по-предизвикателни пози. Нека се настаним в удобна медитативна поза с кръстосани крака и да поставим длани в най-горната част на бедрата. Леко притискаме дланите, така че да издължим ръцете и правим няколко завъртания на тялото в дясната, в лявата посока. Фокусираме се върху издължаването на гръбначния стълб. Следете раменете да не са повдигнати и да остават далече от ушите. Насочваме гръдната област напред и поставяме длани върху коленете. Правим един кръг с раменете, издигайки ги нагоре, изтегляйки назад и отпускайки надолу, за да премахнем напрежението от раменната част. Издължили сме врата, открили сме лицето и се насочваме към дъха. Правим 3 дълбоки вдишвания и издишвания, описвайки кръг около нас с ръце при всяко поемане на дъх. Вдишваме и издигаме ръце високо над нас, като издължаваме пръстите, дланите, ръцете по цялата дължина, докосваме длани над себе си и издишвайки отпускаме пред гърди. Още веднъж поемаме дълбок дъх, издигаме ръце над нас и издишвайки отпускаме пред себе си. С всяко поемане на дъх сме насочили спокойствие към нас, докато с всяко издишване сме се отдалечили от външния свят и сме насочили вниманието към нас, към днешната практика и към дъха, който ще оставим да ни води в нея. Вплитаме крака от обратната страна и ще отпуснем глава надолу. Правим 3 кръга с глава в дясната посока, като нагоре вдишваме, издигаме брадичката и издишвайки отпускаме надолу. Плавни, бавни движения, като ако усещаме напрежение или болка във врата, можем да ги ограничаваме или дори да ги преустановим. Обръщаме посоката и правим същите кръгове в обратната страна. Следете си раменете да остават в една линия, спокойни, отпуснати, без каквото и да било напрежение в тях. Когато сме готови, центрираме главата, поставяме длани върху коленете и с поемане на дъх извиваме гръбнака навътре. Издишвайки обръщаме извивката. Поемаме дъх, заобляме дълбоко навътре и издишвайки обръщаме навън. Вдишваме, извиваме навътре, повдигаме брадичката и издишвайки извиваме навън. Направим няколко кръгообразни движения с горната част на тялото, като назад заобляме гръбнака, а напред го издължаваме, потъвайки надолу. Без да обмисляме движенията, наслаждавайки им се, обръщаме посоката и правим същите кръгове в обратната страна. Разполагаме длани пред нас и ще извием гръбначния стълб назад. Вдишваме отново, извиваме гръбнака навътре и издишвайки обръщаме назад. С всяко поемане на дъх издигаме брадичката нагоре, издължавайки врата, като следим при всяко наше движение лицето да остава спокойно. Правим няколко поклащания в ляво и в дясно и се отпускаме надолу. Който докъдето успее да навлезе, без да насилваме тялото. Още веднъж ще се издигнем нагоре. Отпускаме длани, разполагайки ги симетрично върху постелката, извиваме гръбнака назад и с поемане на дъх заобляме навътре. Отново извиваме назад, прибираме брадичка към себе си и поемайки дъх, заобляме навътре. И отново извиваме назад и обратно навътре. С леки поклащания в ляво, в дясно се отпускаме надолу.
Можем да останем с длани върху земята, можем да отпуснем длани и лакти или изцяло да потънем надолу, прилепвайки чело към земята. Следим си за симетрията в цялата горна част на тялото. Бавно ще се издигнем и ще преминем в поза на колене. Раздалечаваме коленете, стъпалата на ширината на таза и с вдишване извиваме отново гръбнака навътре в котка крава. Издишвайки обръщаме. Отново поемаме дъх, заобляме навътре и обратно с издишване навън. Дланите остават под раменете, пръстите са разперени. Следим главата да е центрирана. Извиваме гръбнака нагоре и обратно надолу. Ще вкараме и няколко вълнообразни движения, потъвайки назад към петите. Връщаме напред, извиваме гръбнака навътре, спускаме се назад и надолу към петите, връщаме напред, извиваме в обратната страна и отново потъваме назад. Задържаме бедрата перпендикулярни на земята и се отпускаме надолу. Ръцете са изпънати напред, раздалечени на ширината на раменете, прилепени колкото е възможно по-плътно към земята. Включително можем да прилепим гърди към постелката, ако тялото го позволява. В случай, че сте успели да навлезете толкова дълбоко, можете да усложните позата, поставяйки тухлички под дланите, без лактите да докосват земята. Ако нямате тухлички, можете да използвате книги, разполагайки ги на една и съща височина. Винаги можете да надграждате, да поставяте една, втора, трета тухличка или ако разполагате с повече, ги поставите една върху друга. А изпълнение на позата е за по-напредналите, извивайки още по-дълбоко гръбначния стълб навътре. Преценявайте възможностите на тялото, следете усещанията в него, сигналите, които ви дава. Влизаме в детска поза, сядайки върху петите, уверявайки се, че коленете са прибрани. Повдигаме лява длан над земята и я задържаме на сантиметри от постелката. Нека овладеем леките потрепвания. Отпускаме надолу и правим същото с противоположната ръка. Задържаме на няколко сантиметра от земята. Спускаме надолу и последно издигаме двете ръце едновременно. Челото остава прилепено към земята, ръцете изпънати напред, по възможност без да свиваме в лакти. Спускаме надолу и изтегляме назад. Преплитаме пръстите на дланите и повдигаме ръце нагоре. Ако е възможно, задържаме ръцете перпендикулярни на земята, а ако е лесно, можем да отпуснем дори напред и надолу. Наблюдаваме усещанията в горната част на ръцете, раменната част и дори в гръдната област. Можем да направим леки пулсиращи движения напред и назад, задълбочавайки ефекта. Издигаме се нагоре, раздалечаваме коленете, раздалечаваме стъпалата на ширината на таза. С лява длан обхващаме лявата пета и избутваме таза напред и нагоре. Протягаме дясна ръка назад и насочваме поглед към стената зад себе си. Правим същото от обратната страна, дясна длан обхваща дясна пета, таза избутваме напред и протягаме лява ръка назад. Повтаряме същите движения във вариация на поза Камила. С лява длан обхващайки лявата пета и ако е възможно отпускаме и дясна длан, така че с двете длани да обхванем двете ни пети. Отпускаме лява пета и бавно се издигаме. Още веднъж правим същото движение. Дясна длан обхваща дясна пета, таза избутваме нагоре, лява ръка протягаме назад или пробваме да обхванем и лявата ни пета, влизайки в пълния вариант на поза Камила. Отпускаме дясната пета и се издигаме нагоре.
Нека поставим длани върху коленете, да извием гръбначния стълб максимално назад, представяйки си стена зад нас, която искаме да докоснем с най-издадената част на гръбначния стълб. Брадичката е прибрана към тялото. Можем да останем тук или да опитаме да направим още по-труден вариант на поза Камила. Обхващаме с двете длани двете ни пети и с вълнообразно движение се издигаме нагоре. Със същото вълнообразно движение се спускаме надолу и отново се издигаме. Ако това движение е трудно за вас, можете просто да пробвате леко да издигнете бедрата нагоре, до там докъдето тялото ви е подготвено да го направи. Тъваме назад. Още веднъж издигаме се нагоре. При издигането насочваме плавно поглед назад, без да правим резки движения. Можем да останем за 1-2 дъха. И преминаваме към контрапоза. Отпускаме глава към земята, приближаваме чело към коленете, хващаме петите и повдигаме таза нагоре. Ако имате копашка, винаги можете да ги махнете, за да може да задържим главата центрирана по време на изпълнението на поза заек. Проследете извивката в гръбнака, прешлен по прешлен, наблюдавайки успокояващия ефект. Внимателно ще излезем от поза заек. Раздалечаваме коленете, спускаме тялото надолу, изпъваме ръцете и ще се подготвим да преминем към поза кобра. Си извивка нагоре и обратно навътре, преминавайки от детска поза към кобра. Отново използваме вълнообразни движения за плавно преминаване от едната поза към другата. Връщаме се назад към петите. Извиваме гръбначния стълб високо нагоре и обратно дълбоко навътре. Гледайте раменете да не са повдигнати нагоре, да са изтеглени назад, спуснати надолу при влизането в кобра. Погледа можем да насочваме напред или нагоре. Дланите са една идея пред раменете. Можете да останете в кобра или да влезете в поза сфинкс, спускайки лакти към земята. Която и поза да сме избрали, свиваме десен, ляв крак, редувайки един след друг. Прибираме петите колкото е възможно по-близо към себе си и дори можем да докосваме седалището с тях. Свиваме десен и ляв крак едновременно. Спускаме назад и ако сте били в сфинкс, можете да пробвате да влезете в поза кобра. Отново ще свием десен крак, повдигаме брадичката нагоре и ако е възможно, приближаваме пръстите на стъпалото към върха на главата. Редуваме десен, ляв крак. И ще пробваме да направим пълния вариант на кобра. Свиваме ляв и десен крак, издигаме брадичката високо нагоре, издължавайки врата, като дори можем да насочим поглед назад. Следете да няма напрежение, да няма болка в гръбначния стълб, да няма трептене в тялото. Ако има такива, винаги преустановявайте позата или правете възможно най-лесния вариант на тях. Влизаме в детска поза за няколко дъха. Коленете са прибрани, гръбнака е леко заоблен нагоре. Ако имате нужда, можете да си направите приятни поклащания вляво и вдясно, масажирайки тялото. И си изтикаме нагоре. Сядаме от едната страна на петите и ще изтеглим стъпала напред. Обхващаме краката на нивото на свивката под коленете и повдигаме десен крак нагоре.
Можем да издигаме до 90 градуса, над 90 градуса или дори напълно да изпъваме десен и обратно ляв крак. За да е малко по-предизвикателна позата, можете да обхванете външната страна на стъпалата, продължавайки да редувате. Пробвайте напълно да издължавате и ако е възможно, изпъваме ляв и десен крак едновременно нагоре. Старайте се гръбначният стълб също да остане издължен. И тук лицето е спокойно, без напрежение върху него. Изпъваме крака напред и правим няколко поклащания вдясно и вляво, прилепвайки плътно седалището към земята. Таза задържаме центриран, краката плътно прилепени към земята, пръстите на стъпалата насочени нагоре. Изпъваме ръце над себе си и с издишване се спускаме надолу. Можем да обхванем пръстите на стъпалата, глезените или докъдето успеем да достигнем по дължината на краката. В случай, че усещате извивка в гръбначния стълб, винаги можете да поставите длани зад себе си, да обхванете с всяка длан противоположен лакът или да докоснете дланите една към друга в намасте мудра зад себе си, от върха на пръстите до най-долната част на всяка длан. Потъваме надолу и ще задържим за няколко вдишвания и издишвания. Можете при всяко поемане на дъх леко да се връщате нагоре, сякаш засилвайки се, за да може издишвайки да потънем още по-дълбоко. Ако позата е трудна, винаги можете да се върнете назад и нагоре. Обратното, ако е лесна, можете леко да раздалечите стъпалата, така че да има малко разстояние между тях, за да можете да отпуснете чело надолу към постелката. И бавно ще излезем от главоколянна поза. Нека поставим лява длан зад себе си, разпервайки пръстите на дланта, повдигаме таза и протягаме дясна ръка назад. Пръстите на стъпалата сочат напред, стъпалата са симетрично разположени. Спускаме се надолу и правим същото от обратната страна. Дясна длан поставяме върху земята, избутваме таза нагоре, протягаме ръка назад и насочваме поглед към нея. Отпускаме се надолу и бавно прилепваме гръбначния стълб към земята. Прибираме крака към себе си, преплитаме пръстите на дланите и правим няколко залюлявания в едната и в обратната страна. Залюляваме се напред и назад, преминавайки плавно през гръбначния стълб, без да има болка върху него, а приятни масажиращи усещания. Лягаме върху земята, раздалечили сме стъпалата отново на ширината на таза и повдигаме опашната кост, след което гръбначния стълб прешлен по прешлен отдолу нагоре. Поставяме длани под тялото, за да го подкрепим, задържаме главата центрирана и влизаме в полумост. Ако полумост е лесна за вас, можете да издигнете десен крак нагоре, задържайки го перпендикулярен на земята. Насочваме и пръстите на стъпалото нагоре, изпъвайки допълнително крака. Повтаряме от обратната страна, спускаме десен крак и издигаме ляв. Издължаваме крака, насочвайки пръстите нагоре и издишвайки отпускаме. Отпускаме гръбначния стълб, прибираме крака към себе си и обхващаме стъпалата от външната им страна. Правим си малко по-труден вариант на залюлявания напред и обратно назад. Можете леко да се засилвате с помощта на краката и се отпускаме надолу. Заемаме същата поза като предходната, като този път пробваме да направим пълния вариант на поза мост. Поставяме длани под раменете, разперваме пръстите на ръцете, прилепваме плътно длани към земята и насочваме лакти нагоре. Издигаме опашната кост, гръбначния стълб,
като можем да останем в полумост или с помощта на дланите леко да се избутаме, прилепвайки върха на главата към земята. Ако това е лесно, се издигаме нагоре и влизаме в пълния вариант на мост. Леко избутвайте тялото напред, доотваряйки гръдната област и разпределяйте правилно тежестта между дланите и стъпалата. Отпускаме върха на главата, задната част на главата, задната част на врата и гръбначния стълб отгоре надолу. Прибираме крака към нас и се залюляваме. Обхванали сме ги на нивото на свивката под коленете, като с всяко залюляване пробваме да докосваме земята зад себе си с върха на палците. И ако успеем с лекота да го направим, влизаме в поза рао. Самокоригираме се в позата, запазвайки гръбначния ни стълб перпендикулярен на земята. Дланите държим симетрично разположени, пръстите насочени нагоре. Следете си за симетрията в цялото тяло, от върха на пръстите на стъпалата до най-връхната точка на главата. Не трябва да има напрежение, не трябва да има болка. Ако има такива, внимателно излизайте от позата. За да излезем, отпускаме длани към земята, с вътрешната им страна насочена надолу, активираме коремните мускули и прешлен по прешлен отпускаме гръбначния стълб към земята, давайки си колкото време ни е необходимо, за да излезем безопасно от позата. Изпъваме крака напред и ще преминем към поза риба. Поставяме длани под себе си с вътрешната страна насочена надолу. Леко съкращаваме разстоянието между лактите, за да дойдат под нас и с вдишване издигаме горната част на тялото. Глеждаме напред, след което нагоре. Бавно насочваме поглед назад, отпускайки върха на главата надолу. Следете си главата да е под нивото на гърдите и ако в обърнатите пози, като тази, усещате замайване, можете бавно да излезете от тях. Един дъх. Следим усещанията в позата, извивката в гръбначния стълб, преминавайки мислено през нея. Излизаме бавно от риба, като повдигаме глава, насочваме поглед напред и се отпускаме надолу. Ще преплетем пръстите на дланите и ще поставим ръце зад главата. Повдигаме глава нагоре, докато оставяме раменете прилепени към земята. Отпускаме пръстите на стъпалата в противоположни посоки и раздалечаваме петите на ширината на раменете. И издишвайки спускаме глава надолу. Ще се настаним удобно в шавасана и можем да останем за финална релаксация в нея. Прилепваме гръбначния стълб към земята, прилепваме плътно тяло към постелката. Отпускаме раменете, като можем да ги разтърсим леко. За да прилепите плътно гръбначния стълб към земята, можете да присвиете колене, леко да подвиете опашната кост нагоре и да усетите как тялото се прилепва към земята. Стъпалата са отпуснати. Отпусната е цялата долна част на тялото. Седалището, гръбначния стълб, коремната, гръдната област, целите ръце, врата, главата. Можете да останете колкото време е приятно в шавасана, след което да се издигнете и да преминете в удобна медитативна поза. Благодаря ви, че бяхте част от тази практика. Надявам се да ви е харесала и ще се видим отново в следващите видеа. Намасте!